Уважаеми дами и господа, как се казва за един климатик и шефът и ще умре после още 3 дни от 10 дни в САЩ. За изливане спрямо една лоша статистика, още един климатик. Ляво, надясно, дясно, ляво. Тъй аз коментирам едно нещо. Никой не плаща на корумпираните климатици, на бившата държавна сурска. Комунистите е наречено мозъка, спрямо че ако искате да бъдете на ниво. По един правилен начин го коментирам високомерно. Аз съм голямо самочувствие, какво ще намери ретя в интернет пространството. Трябва да минете книгите, статиите. Понякога трябва обучение да се мине, да научите начин на метода, където аз съм научен в Нью-Йорк в САЩ. Има и много българи, посока Нью-Йорк в САЩ. Има и българи като мене, които имат голямо самочувствие 70, 80 набор, 60, 50, някои как са бивши учители, пенсионери, други са учители, така нататък. Това, което мога да кажа. Не е нещо лошо, просто коментирам нещо, което по време на видео репортаж не е много приятно за приказки и думи да се активира една корумпирана система на бившата държавна сигурност на ДАНС. Та аз обичам 2001, 2002 го предизвиквам за местата мой набор 50 лева, 50 лева. За думите за наследството, било неодавно, 2011-2012, той е по принцип е компютър. Компютър се нарича да запомните всяко нещо по статистика по години. Аз разбих моя календар, направих го всеки ден е нов ден, всяка седмица е нова седмица, всеки месец е нов месец, всяка година е нова година. По начин най-доброто от мене, най-положителното, без наглоцяване напрежение, винаги, защото по правилен начин на представяне на стандарт параметър на теория на практика, защо ми като водиш на медиа радиа, в интернет пространството за тук монтирам 50 лева по принцип. 50 лева, това са 50 години, за 5 години 60 месеца, 500 лева, нямам 500 евро да ви покажа, 1000 долара, общо взето, това са 60 000 лева, за един човек на заплата, дат по 500 лева, отгоре, нещо по всички областите градове и продължете без кредит, поднаем не поднаем, разходна форма, личен живот съвсем нормално, с дете без дете, с една без жена, от 100 до 500 на специалност, което е напълно нормално. За жалост, стандартите на БДС, български държавен стандарт на сградите по години при строеж, спрямо стандарта на живот, се оказва опаковно за нещо, което не става просто само за храна, аптека, лекари, да не се въртят интриги. Това, което мога да кажа, така както казах, това е част от пътната безопасност. Тото, да се коментира, при мен е доста смешно. Имам една препоръка от вътрешен министър. Помагаш от гледна точка да знаеш къде ти разлика. Аз съм в пътната безопасност. Както казах, контирам за 2018-2019. Пътната безопасност не е 112, МВР, правосъдие, Министерство на отбраната и здравеопазване. Това, което мога да кажа, както е пак същото спрямо примерите, но не е пътна безопасност. Аз искам да коментирам касовите бележки по 50 лева, едно кръгло число, 100 лева. Посока телекомуникационните оператори, ще било доста неудобно. Аз го наричам, малко по-късно ще го кажа, километърна вълна, посока сигнал на смарт устройство, посока променя увеличаване на чуваемост по време на разговор с реални хора, плюс софтуерни програми, промяна на програмния код на Voice. Махаме думата сервис за смарт устройство, махаме SIM картата, махаме и изключваме какво беше вируса и става дума за слушане на музика, става едно нещо като пътната безопасност, прекъсната линия за изпреварване в рамките на разумното, водач на МПС. А при моето обяснение, непрекъсната линия, 5G, 4G, 3G, 2G, 1G мрежа, тете фамилии, по този начин на нашата територия в България, на Трите телекома, МТО 1, както се казва, МНТ, ЕТЕЛ, Теленор, Виваком, но и също. То относно правата ни продължението, аз съм дълно засегнахте, за жалост, КЗП, не можаха да се променят по някакъв начин. По този знаменател, защото каза, което каза като Атито са на областни градове, градчета до села, както и до столицата, което било неудобно за Европейския съюз.
А било е неудобно нещо подобно. Но за жалост, така се е случило, ще ви кажа на нещо за туристически и нетуристически бранш, спрямо разходки, пътувания, работа и продължението. През моя мозък, след 2017-2018, на абсолютно всяко нещо, което съм дял по телевизора, БДЖ-то, главата ми мислеше от гледна точка на пътта безопасност, как да щупа стъклото, как да изляза с домашния си любимец, как с хората, като дори в чужбина, с автобус, как да спроша стъклото, как да изляза, как да откача нещо си, да изляза и аз да помогна на останалите, защото съм мъж, и някои жените стават мъже. Абсолютно всяко нещо беше минало, накрая се сетих спрямо каската ми, само на парашют с обезопасителен така пояс, спрямо пада самолета, да могат абсолютно всички пасажири да го имат това нещо. Това е много хубаво нещо, но за жалост не е направено. Това е там за първа-втора връзка. Но защо го казвам по този начин? За жалост живота е такъв, че пътта на това на първо място не трябва да мислиш това нещо и техническите проверки на МПС-та и на МПС-та, карата за транспорта, поднаем и провъзен са много важно нещо за техническа изправност, за устраняване на проблемата, както и съобразителна скорост. Така е с данъците, така е с такса вход, така е с етажна собственост, комисията, жилищни сгради, БДС-та, държавна общинска част, естествено, без англичан на презрение, обидна форма, клепане, естествено, община град Добрич, Добричка селска община, областна управа, така както и другите областни града, както и столична община. Само ако става неудобно, играем понякога на психиатрия, психология, създаваме грешно впечатление, спрямо заявление, цяла северна и западна България, не са предвижна България, северо-западна България, България. Точно това така, без също се взима толкова много заявление, че къде добра заплаща за нещо, което да е против преди известно време, няма значение кой защо, какво плаща, защото аз го имах проблема. В реалност нормално. Та и тук бих коментирал едно нещо, не е нормално на чуж град да се възползва нещо, което да ръците и да се създавате грешно впечатление между хората. Момент с отчаяние, като там бройки и така нататък от 57 заявления, ето са един пример, фотографка, 6 заявления ми бяха дадени висета, разлица, кога ще получи отговор. Отговор дали знаете колко са, знаете, аз му казвам 60 и си играем на лъжилото овчарче. Точно това казах, нека да си играем на психология, психиатрия, неврология, спрямо педиграфка и четвърто кило младежи, бивши студенти, както на част студенти, 44 примера, 4-4 примера, иска да кажа. Добре, аз съм 0, грешка съм, в природата, в интернет мрежата, по правилен начин, като бивш студент, и аз такъв зубър, го обяснявам първо, защото съм сказкан, но падне нещо на главата ми все пак. Дай Бог да не съм слушал това нещо. Но тя е комбинативна каска, по-оса за шофьор, не е шофьор. Не, управлен, даже за пешеходец. Също е хубаво. Не ми топи главата. А това е. Против, чайка. Гълъбите. Връбчета. Штъркели. Саксията. Вибрационна политика посока главата ми. Докато си мислите нещо, всеки има срък на добър слушател. И аз така. Още 10-13. И много да съм ги 13. Изречението. Никой си обвинявате някаква страхова невроза, винаги уважайте малък се гледам бизнес в частен сектор, сок от всички общители също различни заеми, държавно различни заеми, Добричка, Добричка област, град Добрич, Добричка област, област Добричка селска община. Та, аз по този начин се станаха 5. Да, 5 примера като жар, коментатор, по правилен начин. Най-накрая аз случих нещо, което бях водил разговор с Антон Ян, пък си го правих 3, да, 3 пръста. Както и да. Това, което го коментирам, е много важно, защото то пак е пътна безопасност, но не е пътната безопасност. Като експерт кадър, доброволец, agent, by the my person book, with the many public стати на полицията. Не помня как беше на английски. Never mind, I don't remember the question word, is never mind. What I want to explain? I explain by Bulgarian mother language. And I finish the video material by the internet media, radios and television channels by internet network. With me, Mr. Andrei Nadine. Това, което искам да кажа, е същото, което мога да погледнете и приложението, което е нормално. Това е здравето, живота, свободата, човек,
не се цапа нещо. И ще ви кажа каква е връзката. Връзката е, когато се подреди всичко спрямо един мандат, по правилен начин, плюсове и минуси, започва увеличаването на данъците, на брутния вътрешен продукт на общината, започва работна ръка в социална община, красота, доброволност. Няма как да е скучно, защото системата е задала нещо. Дори да от чужденци, ние сме ме резервали в исторически план, но хубаво е да знаете за първа втора пример, да не се изтърваме в нещо, което по-късно естествено е разлика, защото не е кражба, естествено, защото все едно, че да ми откранете как съм се облякал. Когато ме видите хората, втория пример, са, не може да вземеш всички каски, какво е та каска, никой да няма какво е та каска. Или какво е та жилетка или бузъцата, колко ми е удобно за близнаците. Хората и жинка. То е това, което искам да кажа. Нещо друго, то е достатъчно. Спрях се на 11 минути, възапознах нещо, което е съвсем нормално. За жалост са моите 50 лева, или там 100 лева, 80 стават за 240. Да, къде София е добър, що? Дали там има проблем, няма аз като влязах някой ръки интерес, правото се отворя сока. Няма такова нещо. Системата ти забранява от Министерството на образованието на науката в добър си в София. Ще било неудобно, че Нью-Йорк, че общо взето сте разстроени от моите софтуерни програми, за тях има чуденци обаче, защото може да си нарастува, как се предава. Що? Или как да предам от една до от един ден до една година до 5 години, да се откажа да избия всички в интернет пространство, които съм създал. Софтуерни програми, а не хора. Аз хора не убивам, защото съм жив за дългосрочно и тук. Това, което мога да кажа, но е и пример. Защо? Трябва да се поддържа конкуренция. Да. Но много е важно пък репортите, е било неудобно в САЩ, в Румъния, то така буквално въздуха в Гърция, какво да обясняваме в Ирландия, в Великобритания, те изложили се в Европейския съюз. Някакви кръм в Франция, иде се в Европейския съюз, а какво към ми, изобщо няма. Защо? И от първа на 2007 година до сега се има някакви авторски права и се използва социалната политика за няма, you have no money, you are nobody, you have no work, you have work, you have no world, the world, he want many money, he's cheap politician, he's not very good name, you kind of buy the free protection by the world, in the moment no money, the rules no rules, everything is normal, everything is normal because you're cheeky by the mind, one pocket. Коментирах нещо в статистиката, естествено, че се е нормално. Колкото е ненормално, ние винаги печелим. Един пример, по-големите ме ви радя, не са го коментирали по нашия начин. Да не коментирам пък... нещо, което се нарича примера за положителната част, но не е клепане. Относно кой е дал разрешение, няма такова нещо. При кредитирани медии радя, без регистрация има покана. Това, което мога кажа, другата част е такъв като мен, трябва да седя в комисия, когато са приети медии и такива като мен на свободна част. Аз мога да ви кажа, в столична община, всяка община, нормално, съвсем случайно, бях взел интервюта на кандидата кметове, там общински съветници, в столична община и се оказа, че от километрената звука много лоша вълна, посока мен е смарт устройство, посока не се сърди човече с системата, се оказа какво. Изтриха ми се нещо, се изгуби ми някакъв проблем имах, изчистях всяка, избих всичко. Изчистях всичко в смарт устройство, започвах от начало и така нататък. Какво да ви кажа, случва се, това е риска в интернет пространство и на смарт устройство, камерата, всичко добро.